Опазване на околната среда и климатични промени, финансирана от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Проектът се реализира от община Хасково съвместно с партньорство с общините Стамболово, община Маджарово и партньор от страните донори International Development Norway. Предлагам да не губим време и да започваме. Искам да останат по-малките, да им задам няколко въпроса, съответно ще получат и награди, а техните родители могат да подготвят за обектите и фиданките. Заповядайте, най-малките тук около мен. Заповядайте дечицата да дойдат, за да проведем една игра. Щом сте тук, значи вие сте природолюбители и защитници. До сега съдили ли сте дръвчета? Не сте съдили. Много е хубаво да засадим дръвчета днес. Сега ще ви задам няколко въпроса. Може да ми отговаряте в глас, но може и да вдигате ръка, как предпочитате. Всички заедно, защото всички знаете, нали? Така, има ли климатични промени? Има. Силно, не ви чувам. Да, точно така. Как хората допринасят за климатичните промени? Какво правим ние, за да има климатични промени? Айде, кажи. Ти си най-голям. Кажи какво правим. Замърсяваме околната среда. Силно е да кажеш. Как замърсяваме? Отпадъците. Силно. Чрез автомобилите. Палим огньове и по този начин замърсяваме въздуха и хвърляме много боклуци. Значи ние не трябва да правим така, нали? Трябва да опазваме околната среда. Така, какво можем да правим, за да влияем на климатичните промени и на глобалното затопляне? Какво можем да правим? Например, да разделяме отпадъците. Как ги разделяме? Всеки отпадък си има цвят. Да. Как ги разделяме? Кой отпадък да ги Партията я слагаме в кой кош? Какъв цвят? Браво! Какво можем още да правим, освен да рециклираме? Можем да залесяваме и да слагаме, да засаждаме дръвчета, като по този начин помагаме на природата и ще има повече кислород. Така. Понеже вие вече сте големи, няма да ви задавам такива въпроси, които са за много малки. Знаете ли кога засаждаме люляка и кога цъфти люляка по-точно? Кога цъфти люляка? Пролет и есен го засаждаме, а през пролетта цъфти, през месец май. Сега, понеже вие сте най-активни, на вас ще ви дам награди.